Big! Also that's enough for Jim. Das Pudding. Ich hab What dog is this Pudding? Is this the new I've got? Is this the new I've got? Mitko, is this the new I've got? My touch. So imagine your opponent and show me only your movement. No kick, no attack, only stepping. Forward step, backward step, and side step. Сега ще си представите, че се биете с противник, но вие няма да го ударите, а само ще се движите. Ще возгате напред, ще правите крачки напред-назад. Готови? 15 секунди. 15 секунди. Си и джек! Борис Тодоров, изправи се и седи нормално. Иде ми, иде ми. Гледайте напред. Харо! Смяна на краката. 15 секунди. Си и джек! Ну, вот.